Вау! Само погледнете голямата награда за спечелване на днешното предизвикателство. Да, това е страхотна, чисто нова кола. Изглежда, че Джуди наистина иска тази кола, а Уенсди не изглежда много щастлива. Времето започва. Джуди е сериозна. Тя знае точно какво прави. Тя наистина е добра в оформянето на тесто. Само погледни това красиво малко кола, което тя прави. Сър Дауър, айде, това е сериозно предложение за победа. Тя прави сив покрив. Вратите и облицовката ще бъдат розови. И ето го. Браво, Джуди. А Уенсди явно не е фен на розовия цвят. Не, определено не е това. В нейното съзнание това е готин, невероятно стилен черен цвят. Разбира се. Просто трябва да смени жиците. Айде, Уенсди, започвай работа. Да видим, чия кола ще се получи по-добре. О, тя определено се старае много. В този случай всеки детайл има значение. Вау! Толкова е тъмно и стилно. Дори Джуди харесва това, което Уенсди направи. Това е готино. Но времето за момичетата изтече. Уенсди показва своята кола. Но изглежда, че тя сериозно е прекалила с цвета. Колата трябва да бъде розова. Уенсди, трябва да си по-внимателна. Сега е ред на Джуди. Тя наистина положи усилие. Това е точно това, от което се нуждаем. Имаме победител в този кръг. И е време да вземем наградата. Изглежда, че колата е малко твърде малка за Джуди. Тя очевидно се нуждае от креативни начини да влезе вътре. Но, накрая, тя намира начин. Тя успя. Ето ни! А сега момичетата се изправят пред ново предизвикателство. Джуди изглежда малко объркана. Те трябва да нарисуват природно чудо. Сега да се опитва да остане спокойна. И е време нашите участници да започнат. Джуди изпреварва и започва първа. Тя очевидно има истински талант за рисуване. Само погледни колко ярко и красиво се получава всичко. Още няколко щриха и картината е готова. Това е невероятно. Толкова е цветно и сочно! Но как се справя Уенсди? Тя е в много сериозно настроение. Определено иска реванш след загубата в предишния кръг. Но за сега не върви добре. Изглежда, че тя губи контрол. Джуди, определено не ти завиждаме. Хайде, Уенсди, събери се. Трябва да покажеш кой е най-добрият тук. Да, точно така. И времето изтече. Това определено не беше това, от което тя се нуждаеше. Ах, Уенсди, как може да се случи това? Но може би Джуди успя. Внимателно сега. Време е да обърнем шедьовъра. И изглежда, че имаме победител. Поздравления, Джуди! Сряда, не се разстройвай. Ще спечелиш следващия път. Изглежда, че някой го очаква вълнуващо пътешествие. Само, че този път става въпрос за сладки изкушения. Какво уютно и примамливо място. Предполагам, че нашата победителка е развълнувана. О, да, така е. Дори покривът на малката къщичка е годен за ядене. А дръжката на вратата е невероятно вкусен поничка. Виж как и се наслаждава. И не забравиха и желираното мече. Какво е това? Шоколадово дърво? Да, шоколадова яйце. И залагам, че не е празно. Пълно е със страхотни вкусни пръски.
Изглежда, че Джуди е абсолютно щастлива. Тя е в свят на бомбони. Достойна награда за достоен победител. Джуди, може би трябва да спреш за момент. Нашата героиня яде твърде много, но тя наистина иска само още едно бомбонче и после още малко. Тя е толкова близо. Какво вълнуващо пътешествие. Хей, дами! Време е за следващия кръг на предизвикателство. Виж тази красива кукла, която момичетата трябва да присъздадат. И ето ни. Уенсди изобщо не изглежда щастлива, но предизвикателството си е предизвикателство, така че да започваме. Джуди обмисля плана си. Наистина трябва да дадеш всичко от себе си в този кръг, за да спечелиш. Тя изглежда много уверена и явно обича това, което прави. Но Уенсди също трябва да започне. Хайде, Уенсди! Какъв обрат! Съдейки по лицето й, тя замисля нещо. Добре, нека видим как ще се справи този път. Какво рисува обаче? Малък ковчег? Но това не е всичко. Нека продължим да гледаме. И ето я нашата Барби. Първо правим контур. След това добавяме пълнежът. Странният свят на Уенсди просто няма да я пусне. Но все пак, това е интересно. Но още не е готов. Тя не забрави и очилата за стил. Изглежда, че този път е уверена в победата. Времето изтече. Да видим какво имате, момичета. Хайде, Джуди, свърши страхотна работа. Но Уенсди напълно изплаши нашия водещ Кит. Заради това победител в този кръг е Джуди. Вау, тя празнува толкова шумно. Определено се гордее със себе си. Ало! Чакай, какво? Това Барби ли е жива? Какъв напълно неочакван обрат. Дори Уенсди е изненадана. Междувременно момичетата са в чудесно настроение. Време е за чай, но не е толкова просто. Както и да е, нищо не може да попречи на тяхното приятелство. Те са абсолютни красавици. За какво е толкова шокирана Джуди? О, ето го нашият водещ. Нека я приветстваме отново. Започваме. Момичета, времето е да започвам. Сега. Епична битка предстои. Това ще бъде забавно за гледане. Уенсди се включва веднага. Тя трябва да нарисува истински извънземен космически кораб. Виж колко се старае! Може би това най-накрая е нейният печелив шрунт? Ще видим. Всъщност се получава доста добре. Тя дори добави някои светлини. Нейният извънземен кораб изглежда наистина добре. Сега Джуди започва да се притеснява, но явно не се отказва. Нека видим как изглежда космически кораб през очите на нашата невероятна Джуди. Не се получава перфектно. Но предполагам, че това е добре. Уенсди вече вижда победата в джоба си. И времето изтече. Нека да погледнем резултатите на момичетата. Джуди явно обърка нещо. Но Уенсди се справи невероятно с задачата. Тя печели с увереност. Време е да получи заслужената си награда. Да изпратим Уенсди, защото я очаква вълнуващо пътешествие. Да видиш, къде ще се озове. Чао, Уенсди. Ще ни липсваш. Какво интересно място. Чакай, къде са извънземните? Наистина искам да ги видя. Хайде, Уенсди! Нека ги потърсим заедно! Трябва да има поне един извънземен на тази планета. О, ето ги.
Това е невероятно. Въпреки това, наистина се надявам да са миролюбиви извънземни. О, те явно са в страхотно настроение, което означава, че е време за танци. А сега, дами, погледнете това сладко малко роботско куче. Толкова е сладко. Джули е напълно влюбена в него. А междувременно е време да започнем. Хайде, момичета. В този кръг най-силният печели. Добре, нека видим какво може да нарисува Джуди. О, получава се наистина добре и много прилича на нашето роботско куче. Това е истински талант. И Джуди е толкова щастлива с работата си. Но сега Уенсди ще покаже как се прави наистина. Чудя се кой ще вземе кучето. Но нека не бързаме и просто да се насладим на гледката на момичетата в този кръг. Време е да сглобим кучето. Само погледнете тая красота. Не забравяйте краката! Кучето е сглобено и изглежда наистина добре. Добре, момичета. Време е да приключваме. Резултатът е невероятен. Водещият абсолютно го обожава, но Джуди не се отказва. Добре, нека видим какво ще се случи след това. Какво сладко малко куче. И мисля, че имаме победител. Нека поздравим Джуди. Тя получава наградата. Добре, сега да видим какво може да направи това куче. Но кой ще го управлява? О, не. Мисля, че имаме конфликт тук. Момичетата просто не могат да решат. О, какво беше това? Изглежда като късо съединение. О, не се разстройвай, Джуди. Въпреки, че горкото куче е, за съжаление. Добре, момичета, време е за ново предизвикателство. Какво е това? О, предполагам, че този път момичетата трябва да нарисуват рокля. Хей, няма нужда да сте тъжни. Роклята няма да бъде черна, ще бъде розова. Ето това вече е по-добре. Но Уенсди не мисли така. Както и да е, времето започва сега. Джуди започва да мисли. Аха! Бинго! Тя има идея. Тя има своя собствена кукла Барби в раницата си. Тя може просто да свали роклята. О, това ще бъде интересно. А и Уенсди има нещо на ум. Всичко е добре изчислено. Време е да започнем. Очертаването на роклята е страхотна идея. Браво, Джуди! Но куклата липсва. Предполагам, че Уенсди я е взела назаем. И Джуди явно не харесва това. О, хайде! Момичетата пак закарат. Ще го разгъсат. Ето го, някой губи търпение. Каква е тази миризма? Джуди гори. Тя изплаши водещия. Момичета, това е телокус. Момичко, аз съм лъжи, това е огън. Загасете го. И ето, алармата се включи. Пръскачките си вършат работата. Предполагам, че няма победител този път. Ах, наистина се надявахме да има такъв. Не се разстройвайте, момичета. Вие сте виновни.